В днешният епизод от поредицата Моето хоби ще имате възможността да наблюдавате автомобилно състезание тип италианско преследване, което се провежда тук на картинг писта в град Варна. Пети и последен кръг от мероприятието обещава да бъде много интересен. Истински адреналин на 4 гуми ще наблюдавате в следващите минути. Останете с нас! Току-що бе даден старта на първите полуфинални серии в клас А. От първите полуфинални сесии в клас А Ростислав Петков с Honda реализира време 3 минути 11 секунди 90, а Иван Величков с BMW 3 минути 29 секунди и 20. Сега на старт вече са участниците във втората полуфинална серия: Николай Козаров с BMW номер 7 и номер 4 Жеко Христов с Honda. Днес на картинг писта Варна Кривиница наблюдаваме пети последен кръг от любителското състезание тип италианско преследване. Днес, освен победители в това състезание, ще бъдат излъчени и победителите от генералното класиране. За тези, които не са запознати, италианското преследване представлява тип състезание, при което от две различни точки на пистата стартират два автомобила. Те не се гонят един друг, а преследват времето, за което ще завършат своите обиколки. Реално стартът и финала на единия участник представляват една точка от пистата, а старта и финала на другия участник друга точка. Двете коли не би трябвало да се засичат никъде. Всички участници в състезанието са разпределени в 4 класа.
В клас А участват автомобили с обем на двигателя до 1600 кубически сантиметра, които не са правили модификации по своите двигатели. В клас Б са автомобилите над 1600 кубически сантиметра, които също нямат модификации по своите двигатели. В клас